Дай пак. Здравейте, аз съм Лора. За мен Enter Event е много топло място. То не е просто работа. Enter Event е един тип преживяване. И най-якото в Enter Event са приятелите, които открих тук. Те са ни от най-прекрасните приятелства в живота ми. Ние тук не просто влизаме в оперативки заедно, ние след това гледаме филми вечер или излизаме някъде, смеем се, ревем често за разни неща и просто живеем го този живот заедно. Здравейте, аз съм Мирела и съм организатор на събития в Enter Event. За мен Enter Event е начин на мислене и всеки проблем не е проблем, а е казус, в който всички сме заедно, били те проблемите лични или работни. Нали, пробваме сега? Да, начало. Здравейте, казвам се Марина, отговарям за отдел реквизит и логистика в Enter Event. За мен Enter Event е сплотеност. Аз съм тук отскоро, но намерих хора, които ме подкрепят, дават ми възможност да разгръщам своята креативност, което за мен като художник е супер важно. Виждам, че ценят това, което правя и ме карат да се чувствам като сред свои хора. Здравейте, аз съм Божо. Работя в Enter Event като креатив. Създавам всичките интересни нещица и джиджавки, дето хората си играят с тях. За мен Enter Event е работното място, на което отивам с голям кеф всеки път. Ми е много готино да видя страхотните си колеги и да мъдруваме и да измисляме и да сътворяваме всичките готини неща, които правим за вас. Аз ме кръсна. Здравейте, аз съм Мишето и работя в Enter Event от 6 години. Организирала съм събития и ги организирам все още. Правила съм оферти, CRM, майка съм на CRM, леля, баща, договори, фактури, счетоводители, адвокати. Какво трябва, звъните на мен, аз се свързвам с тях. За мен Enter Event е много неща, всъщност нещо като второ семейство, пълно е с приятели, всички са ми приятели в Enter Event. Партията, място, в което мога да се развивам и да творя.